това е един експеримент, който ще бъде направен на наш гръб и ако проработи, ще ли да го вземат и други, но ако не проработи, ние ще си платиме, пък щетата ще е за нас, ефекта за никой. Според мен това не са твърде удачни предложения. По-лесно е да се вземат готови работещи модели, които може да ги намерим навсякъде около страната ни. Ако успеем да спасим дори един човешки живот, да предотвратим разбиването дори на една човешка съдба, тази наредба си струва. От тук нататък всичко е въпрос на техника. Действащият текст на българския застрахователен кодекс е приет през 2016 година. От тогава до сега той е променен 16 пъти. Нито една от промените обаче не позволява въвеждането на класическа система бонус-малус за стимулиране на изрядните шофьори. Така Комисията за финансов надзор, която повече от 10 години се опитва да въведе тази система при застраховката гражданска отговорност, се оказва изправена пред нормативна уредба, трудно съвместима с европейските и световни стандарти. Както се очаква, скалъпеното по български модел предложение срещна сериозен отпор заради две неща – обвързването на системата с автомобила вместо с неговия водач и зависимостта и от нарушенията, констатирани от пътната полиция. 28 години шофьор. За статистиката имам всички възможни категории. Управлявам абсолютно всичко, което се движи. Дефиницията лош шофьор и няма. Имаме нарушител, който нарушава дали ограничението на скоростта, дали неправилно престояване, неправилно изпреварване, най-различна, за които той понася своята санкция. Той си заплаща един път дължимата глоба, отнемат му се точки и това вече е трета санкция, която ще бъде наложена към едно нарушение. Самият Христо признава, че вече веднъж му отнема на книжката за изчерпване на контролните точки. Той обаче не е причинявал пътни инциденти и затова смята, че не е редно да плаща повече на застрахователите. Откакто съм си взел книжката, съм изминал над 1 200 000 км с всяко превозно средство, без никакъв инцидент. Но, може би, ако тази система бъде въведена и до година ме хвана, че отивайки към морето карам с 20 км по-бързо, което е напълно възможно да се случи, на мене ще ми бъде завишена премията по гражданска отговорност, без аз да съм изобщо потенциален вредител, така да го кажа, и без да със сигурност няма да се наложи на застрахователите да плащат от моя име. Именно факта, че застрахователя не покрива глобите ни към КАТ, е и основният аргумент, че те не трябва да са в основата за повишение на гражданската отговорност. Системата е определена като уникална и от самия финансов надзор. Тъй като особена системата на гражданска отговорност в България се налага да има една твърда котва, при която тя да става неизбежна за прилагане и това е единствено и само автомобила. Но ако автомобилът не бъде вкаран в схемата на бонус-малус, България тя не може да работи практически, защото в България гражданската отговорност изначално се сключва върху автомобила, а не на шофьорите, както е в някои други държави. Единствената по рода си система е едно от 11-те предложения на международната компания Ernst & Young и припозната от Комисията за финансов надзор, МВР и Министерството на транспорта. Тя включва 20 скали, 7 стимулиращи в графа бонус и 12 в графа малус. Накратко, първата година след приемането на системата е нулева. Всички шофьори, независимо как са карали до тук, се третират по един и същи начин. След една година се преценява кой е глобен от КАТ и кой не. Хората без нарушение ще получат отстъпка от гражданска отговорност, а хората с нарушение – повишаване. Максималният бонус – отстъпка – е 25%, а максималното наказание или малус е 300% – оскъпяване на застраховката. Нужни са минимум 12 години да се изчисти досието на колата и тя да излезе отново на нула, независимо кой е собственика й. Утежняващо обстоятелство е и превишаването на скоростта. Специално на бонуса, с цел да насърчи шофьорите, то е с изключително стръмна стъпка. Първите две години може да спечелите по 10%, след което следващите 5 по 1% и така наистина за 7 години се достига максимум 25%, но за сметка на това първите две години може да стигнете до плюс 20%. По-голямата част от хората по нашите очаквания ще получат финансов бонус от въвеждането на тази система, тъй като по статистиката на КАТ 70 към 30 е приблизително съотношението между изрядните шофьори, такива, които не са имали нарушения последните години и тези, които са имали нарушения. Оказва се обаче, че не толкова положителни към новата система са всички засегнати от нея. Не само шофьорите, но и транспортния бранш и застрахователите. Това не е класическия тип бонус-малус система, която действа в рамките на Европейския съюз.
Това, което предлага законодателя, всъщност е да бъдат обвързани административните нарушения от страна на водача с заплащането на гражданска отговорност, което за нас е абсолютно недопустимо, незаконосъобразно, нецелесъобразно. От транспортния бранш са категорични, че системата ще доведе до увеличение на подкупите, защото на шофьорите ще им е по-изгодно да дадат пари на ръка, вместо да плащат висока гражданска отговорност с години. Ако вие попаднете в малус системата, реално вие след това 10 години не можете да си възстановите точките, които реално губите и трябва да заплащате много по-висока гражданска отговорност, което неминуемо ще доведе до там, че ще бъде увеличена и корупцията, разбира се, с която ние се борим всячески. Освен това, от бизнесът изтъкват, че заради липсата на достатъчно кадри в страната не могат да имат толкова високи претенции към шофьорите, които не имат, а само те да отговарят на изискванията. Така, ако сред тях попадне нарушител, камиона или автобуса на фирмата, изведнъж ще се здобие с дългосрочно скъпа с до 300% повече гражданска отговорност. Настояваме това нещо да бъде преразгледано, защото то ще нанесе много сериозни вреди на транспортните фирми и в областта на автобусния бранш и в областта на товарните превози. Системата не харесват и застрахователи, защото смятат, че няма нужда България да открива топлата вода, а просто трябва да приложи чуждия опит. Единствените три страни в Европа, в които не съществува бонус-малус, са България, Беларус и Албания. Това е застрахователна система. Всички опити на нея да бъдат приписани други функции. Социални, съдебни, възпитателни, са неуспешни. Затова моето мнение е, че ние трябва да коригираме този вариант на системата, който е предложен. Има компоненти на системата, които са силно неприемливи. И аз мисля, че трудно може да намерим аналог някъде в света, тези елементи да са прилагани някъде успешно. И те касаят двете от най-популярните характеристики на това предложение. Едното е автомобилите да имат собствен бонус-малус, и второто, като база да се вземат не виновно причинените щети, които са заплатени от застрахователите, а да се вземат административно-наказателните постановления на пътна полиция. Застрахователят е категоричен. Шофьорите трябва да бъдат наказвани, ако причиняват щети, и застрахователя плаща. Само тогава е логично от тях да се иска по-висока гражданска отговорност. Шофьорите също смятат, че това е приемливо. Човек, който причинява виновно щети на трети лица, по които има заплатена щета, той следващата година заплаща по-висока премия. Това е напълно нормално. Ние с това нямаме нищо напротив. Ако тази система бъде въведена така, както предлага, най-малкото ние шофьорите ще направим един общонационален протест и ще отменим. Заради конфликтите, които причини предложението за въвеждане на системата, Комисията за финансов надзор за поредна година е по-склонна отново да я отложи, вместо да бъде открито истинско решение на проблема.